Уважаеми дами и господа, добре дошли на тържествената церемония по връчване на дипломите на 7-ми випуск абсолвенти във филиал Сливен на Медицинския университет Варна. Представям ви абсолвентите от випуск 2023 от специалностите медицинска сестра и акушерка. Аплодисменти! Само толкова ли можете? От утре много от присъстващите могат да имат нужда от техните медицински услуги, така че заслужават аплодисменти. Дайте още! Вижте колко сте много! Дайте още повече! Последно усилие. Дами и господа, уважаеми абсолвенти, моля, посрещнете академичното ръководство на Медицинския университет Варна под звуците на акапелно изпълнение на студентския хор Добри Чинтулов при Народно читалище Зора 1860, град Сливен, с диригент Георгиус Филаделфес. Представям ви академичното ръководство на Медицинския университет професор доктор Параскев Стоянов, Варна. Професор доктор Светослав Георгиев, ректор на Медицинския университет Варна. Професор доктор Христина Групчева, заместник ректор научна дейност. Професор доктор Димитър Райков, заместник ректор кариерно развитие. Професор
Тодорка Костадинова, заместник-ректор международно сътрудничество, акредитация и качество, професор доктор Йото Йотов, декан на факултета по медицина, професор доктор Стефан Пеев, декан на факултета по дентална медицина, доцент доктор Весела Иванчева, директор на филиал Велико Търново. И сега само не избухвайте. Професор Иван Александров, директор на филиал Сливен. Уважаеми дами и господа, тази година филиал Сливен към Медицинския университет Варна отбелязва 10 години от основаването си и приемането на първия випуск студенти по специалностите медицинска сестра и акушерка. До момента в филиала са се дипломирали 110 медицински сестри и 95 акушерки. Днес още 26 абсолвенти ще получат своите дипломи. Ръководството на Медицинския университет Варна благодари на община Сливен за подкрепата и ползотворното сътрудничество през изминалите 10 години. Уважаеми абсолвенти, дойде време да тръгнете по пътя на избраната от вас професия. Този вълнуващ ден е ден на равносметка след положените усилия през годините. Вие натрупахте много знания и умения, и вече сте готови да изречете заветните клетвени слова. Да бъдеш медицинска сестра е призвание и изисква всеотдайност и кураж да помагаш на хората. Иска се всеки ден да влагаш в грижите си за тях не само професионализъм, но и лично отношение, внимание и човеколюбие. Вашето удовлетворение от положените усилия ще бъде благодарността в очите на пациентите. За жените, помагали при раждането, се казва, че Бог им давал добро и правил домовете им да преуспяват. В ден като днешния, ние ясно осъзнаваме, че на този свят винаги ще има нужда от добри и умели ръце, които да поемат новия живот, от милосърдие и благост, които да намалят болката и да успокоят душата на нуждаещите си. Тоест, вашите знания и умения, от което следва какво? Уважаеми колеги, България има нужда от вас! Дами и господа, академично слово на ректора на Медицински университет Варна, професор доктор Светослав Георгиев. Уважаеми абсолвенти, днешният тържествен ден отбелязва края на академичното ви обучение в филиал Сливен към Медицински университет професор доктор Параскев Стоянов Варна и началото на вашия професионален път. През годините на обучение вие вложихте много труд, постоянство и упоритост, за да усвоите знания и умения, необходими за професионалната ви реализация. Дипломите, които днес получавате, са заслужено признание за постигнатите резултати и са гаранция за отличната ви подготовка. Същевременно, те ви натоварват с отговорност, която трябва да оправдаете пред хората, на които ще помагате. Уверен съм, че вече сте готови да се справите с това предизвикателство. Бъдете признателни и благодарни на вашите преподаватели за помощта и всеотдайността им. Те с много търпение ви предадаха не само теоретични знания и практически опит, но и много житейски уроци, които ще са отправна точка в професионалния ви път и личното ви развитие. Научиха ви, че всичко е постижимо, когато полагате необходимите усилия и вярвате в своите способности. Този ден е празничен не само за вас,
но и за вашите родители и семейства. Те ви формираха като личности, подкрепяха ви в трудните моменти и ви научиха да вярвате в мечтите си. Уважаеми дипломанти, изборът на професиите медицинска сестра и акушерка е въпрос на чест и призвание, на висок морал и отдаденост към най-важното – човешкият живот и здраве. Те са сред най-хуманните и благородни професии. Изискват неуморни усилия и отдаденост, отговорност и увереност, състрадателност и оптимизъм. Убеден съм, че вие притежавате тези качества. Поздравявам ви, че избрахте тази професия. Вие сте незаменим сътрудник на лекаря и надежда за пациентите. Бъдете отговорни професионалисти, достойни и добри хора, всеотдайни и милосърдни в работата си. Вярвам, че вашите усилия ще бъдат оценени с благодарност и ще получите признание и уважение от вашите пациенти. В този специален за всички нас ден ви пожелавам здраве, лично щастие и успехи в професионалното ви развитие. Честито дипломиране и на добър път! Полагането на клетва от завършващите медицински сестри и акушерки е утвърдена традиция в нашия университет. В основата на тази клетва лежи обета на една забележителна жена. Нейното име е Флоренс Найтингейл. Флоренс Найтингейл е английска медицинска сестра, писател и статистик. Тя поставя основите на професионалното сестринство, като открива първото мирянско училище за сестри в света през 1860 година. Найтингейл вярвала, че Бог я е призовал да бъде сестра. Става известна с пионерската си работа по време на Кримската война, когато се грижи за ранените войници. Наричат я дамата с лампата, заради навика й да посвещава болните през нощта. Светещият пламък на лампата става символ на сестринството, на грижата и всеотдайността, които медицинската сестра полага за пациентите. Абсолвентите от специалностите медицинска сестра и акушерка изричат клетвата на оскъдната светлина на свеща, почет към паметта на Найтингейл и символичен израз на готовността им да носят идеалите, за които тя се е борила. Моля на сцената да излязат абсолвентите с най-висок успех във випуск 2023. Красимира Кръцова, специалност медицинска сестра. И Грета Петкова, специалност акушерка. Заедно с асистент Донка Султанова от катедрата по здравни грижи в филиал Сливен, те ще произнесат клетвените думи и ще посветят в таинството на сестринската клетва абсолвентите от випуск 2023 в филиал Сливен. Всички абсолвенти от специалност медицинска сестра и акушерка вече са станали прави за полагане на клетвата. Произнасяйте словата високо и ясно. Тържествено се заклевам пред моите учители, пред моите колеги, пред моето семейство и пред присъстващите тук. Тържествено се заклевам пред моите учители, пред моите колеги, пред моето семейство и пред присъстващите тук. Да правя всичко според силите и знанията си, за да създавам и поддържам най-високи стандарти при практикуване на моята професия. Да правя всичко според силите и знанията си, за да създавам и поддържам най-високи стандарти на моята професия. Да се трудя честно, да влагам висок професионализъм като член на медицински екип за благоденствието на всички поверени на грижите ми. Да се трудя честно, да влагам висок професионализъм като член на медицински екип за благоденствието на всички поверени на грижите ми.
Да прилагам правилата за добри здравни грижи, да поддържам етични и колегиални отношения, които утвърждават и повишават имиджа на здравния професионалист. Да прилагам правилата за добри здравни грижи, да поддържам етични и колегиални отношения, които утвърждават и повишават имиджа на здравния професионалист. Да пазя всяка лична информация, поверена ми при практикуване на моята професия. Да пазя всяка лична информация, поверена ми при практикуване на моята професия. Да поемам лична отговорност за професионалните си решения и постъпки, за недобросъвестни действия или бездействия, причинени от небрежност, незнание или умисъл, да отговарям пред закона. Да поемам лична отговорност за професионалните си решения и постъпки, за недобросъвестни действия или бездействия, причинени от небрежност, незнание или умисъл, да отговарям пред закона. Да уважавам учителите си до края на своя живот и да им оказвам помощ винаги, когато имат нужда от мен. Да уважавам учителите си до края на своя живот и да им оказвам помощ винаги, когато имат нужда от мен. Да полагам усилия в изпълнение на задълженията си на добър гражданин за подобряване на здравето и благополучието на обществото. Да полагам усилия в изпълнение на задълженията си на добър гражданин за подобряване на здравето и благополучието на обществото. Заклех се. Заклех се. Заклех се. Заклех се. Заклех се. Заклех се. Уважаеми абсолвенти, заклех се е най-съкровенното обещание. То се изрича и изслушва винаги с особено вълнение. Клетвата задължава не само тези, които се вричат, но и онези, с които е споделена. Днес абсолвентите се заклеха пред всички нас. Това ни задължава с професионализъм и отговорност на управленци, колеги и пациенти, да спомогнем за онези условия, които ще им дадат възможност да я изпълнят. Уважаеми дами и господа, каня на сцената заместник кмета на община Сливен, госпожа Пепа Чиликова, за приветствие към абсолвентите. Уважаеми професор Георгиев, уважаеми професор Александров, уважаеми дами и господа от академичното ръководство на Медицинския университет Варна, скъпи абсолвенти, родители и гости, за мен е удоволствие да ви приветствам на церемонията по връчване на дипломите на абсолвентите от випуска 2023 от специалностите медицинска сестра и акушерка на филиал Сливен. Днес е празник и изключително вълнуващ момент за всички нас. Скъпи абсолвенти, поздравявам ви с избора на една от най-хуманните и благородни професии. Днес вие приключвате един етап от живота си и поемате по нов път, професионалния на вашето развитие. Искам да ви уверя, че Сливен има нужда от вас. Бъдете всеотдайни, дарявайте грижа, надежда и топлина на вашите пациенти, бъдете здрави, избъдвайте мечтите си. В днешния празничен ден
Искам да благодаря на професор Георгиев, на цялото академично ръководство на Медицинския университет Варна, на всички преподаватели и на професор Красимир Иванов за отличното партньорство и за решението преди 10 години да бъде разкрит филиал на Медицинския университет Варна в нашия град. Искам да благодаря и на професор Александров, да благодаря на предишните директори на филиал Сливен, професор Димитров и доцент Спасова, на целия екип на филиал Сливен за професионализма, търпението и всеотдайността. Днес филиал Сливен е една утвърдена академична институция, която е спечелила уважението и доверието на нашите съграждани. За мен е чест от името на ръководството на община Сливен и по повод 10 годишния юбилей на филиала да връча на професор Александров почетен знак, плакет за принос в образованието на нашия град. Още веднъж честит празник на всички и на добър час, скъпи абсолвенти! Кане на сцената за музикален поздрав танцорите от балетна школа Адажио с ръководител Наталия Хаджикостова. Специално за вас те ще изпълнят валс «Нежност». Аплодисменти! Уважаеми абсолвенти, дами и господа, промоцията на завършващите студенти е запомнящ се ритуал. Тогите, качулките, шапките, спискюлите, които се носят от завършващите висшите училища и техните преподаватели, имат поне вековна история. Първите европейски университети са били свързани с църквата. Затова студентите и преподавателите са носили свещенически тоги при тържествени поводи. Цветът на шаловете, които заместват качулките на монашеските раса, е специфичен за Медицинския университет във Варна. Завършващите студенти
носят тези шалове като символ на приобщаването им към лекарското съсловие и медицинската общност. Шапките, претърпели модификация, са достигнали с течение на времето до отличаващата ги квадратна форма. Пискюлите се носят отдясно. Преместват се отляво, когато абсолвентите бъдат удостоени с образователно-квалификационната степен магистър. Медицински университет Варна е първият в страната, който въвежда церемонията по дипломирането на своите студенти стоги и шапки с пискюли. Дипломирането, наречено още промоция, е особено тържествен ден. Всички се обличат в академични дрехи, звучи студентския химн и най-важното – студентите получават своите дипломи. Заповед за издаване на дипломи на студентите от специалностите медицинска сестра и акушерка, образователно-квалификационна степен бакалавър, ще прочете професор Иван Александров, директор на филиал Сливен. Дипломите ще връчи ректорът на Медицински университет Варна, професор доктор Светослав Георгиев. Заповед на ректора на Медицинския университет Варна, професор Светослав Георгиев, номер R009-116 от 10.08.2023 година. За връчване на дипломи специалност медицинска сестра. Красимира Атанасова Кръцова. Красимира Кръцова получава своята диплома, плакет и грамота за най-висок успех, както и парична награда от община Сливен. Иляна Димитрова Петкова. Петя Иванова Тенева. Галина Тодорова Георгиева. Теодора Костадинова Костадинова. Пламена Василева Панайотова. Айше Хюсеинова Хрустемова Белешек. Милка Атанасова Христова. Ирина Димитрова Димитрова. Русица Георгиева Атанасова. Фатме Талип Летив. Мелиса Хюсейн Кьор. Евгения Димитрова Димитрова. Николета Димитрова Василева. Нели Петрова Радева.
Преди да продължим с промовирането на абсолвентите от специалността кошерка, бих искал да поканя на сцената за музикален поздрав Ния Лазарова от музикална школа Ритъм във военен клуб Сливен. Нейн вокален педагог е Елена Пеева. Тази година младата изпълнителка спечели престижна награда в националния конкурс «Път към славата». След малко тя ще ни представи песента «Синева» на Васил Найденов. Аплодисменти за Ния Лазарова. Yeah.
Сергия Лазарова. Отново каня на сцената професор Иван Александров, който ще прочете заповед за издаване на дипломи на студентите от специалностите акушерка, образователно-квалификационна степен бакалавър. Дипломите ще връчи ректорът професор доктор Светослав Георгиев. Професор Георгиев, професор Александров, заповядайте. Заповед на ректора на Медицинския университет Варна, номер R009-117 от 10.08.2023 година. Грета Иванчева Петкова. Освен своята диплома, Грета Петкова получава плакет, грамота за най-висок успех и парична награда от община Сливен. Всички абсолвенти от випуск 2023 получават предметни награди от община Слив. Николета Костадинова Йонева. Айгил Хасанова Мусова. Емне Емурла Хаджиева. Дерия Юстинова Хасан. Пенка Тодорова Нейкова. Йорданка Момчилова Райнова. Петя Василева Русева. Силвена Георгиева Стефанова. Елена Господинова Люцканова. Абсолвенти. Днес вие завършвате образованието си в филиал Сливен на Медицинския университет Варна. Университет с над 60 годишна история и традиции. Следващият музикален поздрав ще ни принесе в света на филмовата музика. Каня на сцената Мария Петрова, която ще изпълни песента «Двама» от филма «Козия рок». Мария също е един от талантите на музикална школа Ритъм с вокален ръководител Елена Пеева. Ето я! Thank you.
И така, уважаеми абсолвенти, току-що получихте дипломите си за завършено висше образование, образователно-квалификационна степен бакалавър, но ви очакват магистърските програми на факултета по обществено здравеопазване в Медицински университет Варна. От утре, от вашия професионализъм и морал ще зависи бъдещето ви и здравето и живота на вашите пациенти. Към вас ще бъдат отправени погледите на учителите и колегите ви, надеждите на близки и непознати. Затова от утре сцената на живота е ваша. И аз ви каня да заповядате тук, на тази сцена. Заповядайте! Професор Александров, моля. Уважаеми господин ректор, в качеството си на директор на филиал Сливен при Медицински университет Варна, потвърждавам, че стоящите пред вас абсолвенти отговарят на всички изисквания за придобиване на образователно-квалификационната степен бакалавър, медицинска сестра и акушерка. С правомощията ми като ректор на Медицински университет Варна, ви обявявам за правоспособни бакалаври в професионално направление здравни грижи. Шапки! Горе! Прекратките и целувките са нещо напълно закономерно, но сега моля всички да станат, а стоящите на сцената абсолвенти да направят път и да изпратим с аплодисменти академичното ръководство на Медицински университет Варна за приключване на тържествената церемония по дипломирането на випуск 2023 на филиал Сливен.